Здравейте, здравейте хора! Аз съм Кинг Роби и добре дошли в новите футболни предизвикателства в канала. Днес се изправям срещу... Ето го, нашият приятел, който се изправя срещу мен. Братле, я ми кажи в кой отбор играеш? Локомотив София. Локо София, между другото, той е една от най-големите надежди на Локо София. Какво мислиш, станеш ли професионален футболист? Ако се мъча стара, имам добра дисциплина, ще стана. Я само ми кажи кой ти е любимият отбор в България. България, това е труден въпрос. България е труден въпрос, добре. Локо София, Локо София, браво. Добре, какво мислиш за Драго Петков? Той играе в Локо София. Здраво. Драго. Добър футболист. Добре, вижда, окей. Мислиш, че ще можеш да ме биеш в тези футболни предизвикателства? Да. Мислиш, че може да ме биеш? Окей, добре. Пичове, ако Пресли успее да ме бие, си печели 50 кинта, а преди да се върнем обратно към видеото, нека да ви обясня и правилата. И правилата са много прости. В първия трун ще целиме градите, всеки има по 5 опита. Във втория трун топката ти е центрирана, спираш и стреляш в малка вратичка. В третия трун минаваш между конусите, тук става супер трудно. Минаваш между конусите, подаваш топката, топката ти се връща и стреляш в малка вратичка. В четвъртия трун класическите дуспи и в петия трун играем едно в едно. Нека да видим кой ще бъде големият шампион в това видео. Окей, хора, вече знаете какви са правилата и първото предизвикателство ще целим гради. Имаме 5 топки, който оцели повече гради, печели първото предизвикателство. И за да определим кой ще бие първи, ще играем камък хартия. Ела да играем камък ножица хартия и нека да видим кой ще бие първи. Айде, камък ножица хартия, 1, 2, 3. Камък ножица хартия, 1, 2, 3. Кой иска да бие първи? Аз. Окей хора, аз започвам първи, нека видим колко гради ще успея да оцеля. Let's go! Окей хора, първи опит, започваме, let's go! Малко ти. Това беше много слабо, тази топка между другото е много слаба. Това беше между другото много близо, отиваме към третия удар, хора, айде. Пак не влезе, стигаме. Окей хора, има още 2 опита, нека видим дали ще успее да оцеля градата. Let's go! Последник. Трябва ми една. След 3 опита, 0 гради, още една топка ми остава, нека видим дали ще успея да оцеля поне една града. Let's go! Окей хора, последен опит, нека видим, много ми е важно да оцеля тази града, защото ако не успея да оцеля нито една града, на печалата му трябва само една града и всичко приключва бата. Хайде, let's go! Айде! Добре, окей хора, една града за мен и качало яла малко. Стига. Какво мислиш? Слабо. Може да оцеля повече. Добре, много важен въпрос към тебе. Мислиш ли, че можеш да оцелиш повече от една града? Ако имам късмет. Ако имаш късмет, окей, let's go хора, let's go. Окей хора, време е и за преси. Ще можеш ли оцелиш повече от една града? Как мислиш? Ако имам късмет, ще мога. Хора, тук не забравяйте, че играеш срещу един от най-големите таланти в школата на Локо София, така че ми бъде доста трудно. Аре, започваме с твоите опити. Да Бате. оцеля. Трета, за сега нямам много късмет, ама се опитам. Много силна, бе. Първото предизвикателство е за мене. Какво мислиш? Другото, много ми се дъхаше, преди видеото много съм добавя в школата на Локо София игра, тук ще разбия. 1-0 за мен, хора, отиваме към второто предизвикателство. Let's go! То почти не лизне. Защо не лиза? Окей хора, отиваме към второто предизвикателство в това видео. Какво е това? Някой центрира оттам, окей? Някой центрира оттам и какво се случва? Центриране и той човек, който е тук, спира си топката и с второто трябва да стреля в малката врата.
5 опита, нека видим кой ще спечели това предизвикателство. Между другото, тук задължително трябва да спечели, защото става 2-0 за мен и ще бъде много трудно. Как мислиш? То пак си е трудно. Пак ще е трудно, наистина е трудно. Окей, хора, но преди да започнем, трябва да определим кой ще центрира и ще стреля първи. Определяме го това с камък, ножица, хартия. Нека видим, айде. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ти си. Аз да центрирам първи. Аз центрирам. Окей, той ми центрира първи, аз стрелям. Окей, хора, 2 рукосвания, с първото си я спирам, с второто стрелям. Let's go! Окей, хора, първи опит, нека видиме. Айде. Да. Окей, хора, първата я пропуснах, отиваме към второто. Нека видим. Айде. Къде? Мале, що съм толкова зле, бе, бате? Тук, това между другото е най-лесното предизвикателство, ако трябва да бъда честен. Вече спрях се 2 пъти и не успях да оцеля вратата. Това е скандално. Отиваме към третия опит, хора. Хайде! Окей. Това е първи гол. Това ми беше трети изстрел. Отиваме и имам още 2 изстрела. Let's go! Окей, хора, четвърти изстрел. Нека видим. Окей, града. Отиваме към последния изстрел. Към момента от 4 изстрела съм вкарал само един гол, което е малко скандално, но сега задължително ще се опитам да вкарам. Let's go! Тук вече мога да ти гарантирам, че ще скъсам мрежата. Къде ти е микрофона? Къде ти е микрофона? 2 гола, 5 изстрела, нека видим печалите как се справи. Let's go! Окей, хора, нека видим, аз вкарах 2 гола от 5 изстрела, ти колко ще успееш да вкараш? Поред мен 3, и толкова ми трябва. Точно така, трябва да си стремиш да вкараш 3 гола, защото ако вкараш 3 гола, изравняваш и след това ще бъде доста интересно. Айде, почваме! Окей, няма победиме, даже няма нужда и да стреляме другите две. 1 на 1. Какво мислиш? Викаш без никакъв проблем бе тук. Окей, хора, 1 на 1, драмата е пълна, отиваме към следващото предизвикателство. Но преди да отивам към следващото предизвикателство, какво трябва да направят хората, за да гледат още такива видеа? Абонирайте се и последвайте канала. Let's go! И натиснете и камбанката. Окей, хора, отиваме към следващото предизвикателство. Какво е следващото предизвикателство? Правиме сламове между конусите. Един човек чака там, подаваш му топката, той ти я връща и след това с едно докосване трябва да вкараш гол на малката вратичка. 5 опита, който вкара повече голове, взима втория рунд. Към момента нещата са 1 на 1. Ела, я ми кажи, мислиш, че ще можеш да спечелиш това предизвикателство? Според мен да. Окей, let's go. Нека да започваме, нека да видим. Това беше най-лесният гол, който някога можеш да вкараш, но като цяло ти пропусна. Всеки пропуска. Викаш, дори и Кристиано Роналдо, Меси и така нататък, но като цяло, хора, това беше най-лесният гол, който някога можеш да вкараш. Провали се, остава ти колко? 4 опита. Не трябва да ги пропускаш те. Айде. Първата. Добре, хора, след това ми е втората. Първата пропуснах, но всеки пропуска и да ми хваща. След това беше третата, имам една вкарана.
Имам 2 вкарани и сега да видим 5-та. Най-трудно. Окей, хора. Колко вкара? 3 вкарани от 5 опита. 3 от 5, може да вкараш 5 от 5, ама ти какво става там? Първите две леко се излигавих или не ги прецених достатъчно. Леко ги, подцених ги. Окей, хора, аре видим. Както ви казах, хора, трябва да вкарам без никакъв проблем, ще вкарам 5 от 5. Това е най-лесното предизвикателство, което може да има и пак казвам, ако допуснеш една, какво означава това, че си спа леви крака. Раз му споим, хайде. Окей, хора, втори опит, аре видим, let's go. Това беше много зле. 2 опита, 1 гол. Между другото, пак имам някакъв шанс, хора. Сега ако вкарам следващите 3, печели цялото предизвикателство. Хайде! Не мога да повярвам, хора. Това означава само едно. Имам още 2 опита и трябва да ги вкарам задължително, за да го издръбна. Ако пропусна една, той печели цялото предизвикателство. Май, това ще е скандално, бе. Окей, хора, хайде, започваме. Поемай. Всичко приключва. Трябваше ми да си я поемеш. Всичко приключва. Пиеме. Ана един за него. Обръщаме в резултата. И като цяло няма какво кажа, лад. По-добър е от мене. И като цяло, какво се случва сега? Ако спечелиш още едно предизвикателство, печелиш цялото видео, лад. Да. Какво мислиш? Се постарая. Я ми кажи, кой е любимият отбор в Англия, лад? В Англия? Да. Преди ми беше Манчестър Юнайтед, но сега може би и Ман Сити. Чакай, бе, оттам. Окей, хора, отиваме към четвъртото предизвикателство. Какво играем сега? Сега играем Дуспи. Точно така, нямаме вратар, хора, за съжаление. Вратар от предишния епизод днес. Къде е? Не, Някъде. Той е на Реал Мадрид, Барса е отишъл. Те ли са Ел Класико? Той е отишъл в Испания ги гледа. Окей, хора, Дуспи, нямаме вратар. Какво означава това? Че ако аз бия, той пази, ако той бие, аз пазя. Така че, който вкара повече голове, печели това предизвикателство и нека видим. Това е матчбол за тебе. Ако спечелиш, печелиш цялото видео. Готов ли си да ме биеш? Да. Айде, почваме, хора. Окей, хора, за да определим кой ще бие първи, ще играем камък, ножица, хартия. Let's go, айде. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Айде. Окей, хора, това, което избирам е ти да биеш първи. Ти биеш първи, аз бия втори и нека видим, хора. Мале, тук задължително трябва да го бия. Задължително трябва да го бия, хора. Нека видим, айде. Първото. Дай, ти свигнаха. Втора Дуспа, първата я вкарах и... Трета Дуспа, втората я пропуснах и да го... Айде, бе! Фу! Три удара, само един гол. Let's go! Еми, чухте. Сега трябва да вкарам, трябва да се задължително. Пропуск, бате, пропуск! Можеш да я вкараш. Само един гол, три удара, окей. Гол, хора, 2 от 5. Не е много добро представяне, но да видим той как се справи. Окей, я има малко. Вкарам и 2 гола. 5 шанса имаше, това знаеш какво означава? Че ако вкараш 3, биеш това. Печеля и след това ще има един финален рунд. Но нека видим, да не оставяме коня пред кручета. Ще е трудно да ме биеш тук, но нека видим, всичко се случва в футбола. Аре видим. Айде. Окей, хора, дойде моя ред, за да изпълнявам дуспите. Трябват ми само 3 гола, за да го бия и всичко се реши в финалния рунд. Аре, започваме, хора. Нека видим. Това ми е първа дуспа, нека видим дали ще вкарам гол. Готов си?
Няма никакъв шанс тук. Първи изстрел, един гол. Окей, хора, още два гола ми трябва, всичко приключва. Окей, хора, втори изстрел, нека вкараме. Тук, ако вкарам, ще е доста добре за мен. Let's go. Долу си въртам. Окей, два гола, два изстрела. Тук само един гол ми трябва и всичко приключва. Печеля цялото предизвикателство. Let's go. Тук, пак казвам, ако спечеля, резултат става 2-2 и всичко се решава в финалния рунд. Аре, хора! Тук. 3 гола, печеля, резултата е 2-2 и всичко се решава в финалното предизвикателство, хора. Окей, хора, бих го в това предизвикателство, бях по-добър на дуспите, няма какво да кажа. Добре, по-добър бил. Да, окей. Какво ти вкара 2, аз вкарах 3. Да, с волене и с насочване. Я ми напишете долу в коментарите дали съм му е бил силно, хора. Аре, вие хората в коментарите ме напишете дали съм ти ги бил силно. Окей, хора, отиваме към финалното предизвикателство. Който спечели финалното предизвикателство, печели цялото видео. Кой ще бие? Какво мислиш? Аре, виеме. Аре. И финалният рунд играе 1 в 1, 2 по време, 1 от по 3 минути и сега ще разберем кой ще бъде герой в края на видеото. Окей, хора, отиваме към финалния рунд. Какво ще играем? Ще играем 1 на 1, 2 по времена по 3 минути. 2 по времена по 3 минути. Имаме 2 врати. Едната е малко по-голяма, другата е по-малка. Аз се защитавам на по-голямата врата и се опитвам да вкарам на по-малката. Той се защитава на по-малката врата и се опитва да вкара на по-голямата. Ти го казал, 2 по времена по 3 минути и който вкара повече голове, печели цялото предизвикателство. И аз те питам нещо много важно. Какво ще направи с 50 кинта, ако ме пиеш? Печели си 50 кинта, знаеш? Какво би направил с тях? Си ги събираме или си купане за мен? Какво би си купил? Бих си ги събирал за лятото. Да, или сега ще ходя на море, ще ходя на почивка и там да си имаш парички, да си имаш парички. Окей, хора, отиваме към финалния рунд и нека да видим кой ще стане шампион в това видео. Let's go! Окей, камерамен, пускай таймера и да започваме. Топ си, айде! Давай. Давай. Деда бяха 30. О! Айде! Последните 12 секунди. 12 секунди, хора, 1-0. 6, 4, 3, 2, 1. Айде, бе! Първия рунд, по-скоро първото по време приключи. Ела, 1-0 за мене. Оставащите 3 минути се решава всичко, хора. Но, нямам думи, прекалено много се изморих. Сега починаме и продължаваме, хора. Хайде!
Но преди да отиваме към второто полувреме на финалния рунд, напишете ми долу в коментарите дали и вие бихте искали да участвате в подобен тип футболни предизвикателства в моят YouTube канал. Единственото нещо, което трябва да направите е да ми изпратите кратко съобщение в Instagram на колко години сте, в кой отбор играете, от кой град сте, а пък ако не можете да ми изпратите съобщение в Instagram, ще си оставя имейл адресът на линка долу в описанието. Така че без повече се бавим, отиваме към второто полувреме на финалния рунд. Окей, хора, започваме и второто полувреме по 3 минути. Нека я виеме. Охо! Казвам трети гол, резултатът е 2-0. Не! Давай! Давай! Хора, 40 секунди до края. Окей, хора. Всичко приключва. Аз съм големия победител. Айде, бе! Вие какво 3-2 за мене? Те се взема ли пътят? Рундите са 3-2. Много труден финален рунд. Много се изморих, но това е футбол, хора. Трябва да се спортува, иначе всичко приключва. Окей, хора, това беше предизвикателството с Пресли. 3-2, доста успорвано, ако трябва да честем. Това беше второто видео от футболните предизвикателства. Първото видео срещу Илианката, който е много голям талант от школата на Локо София, ме победи, много честно ме победи. Но сега с Пресли, той е в школата на Локо София, много голям талант, но много малко не му достигна, за да ме победи, хора. Така че, това от нас и ако искате и вие да участвате, в такова видео, единственото нещо, което трябва да направите е да ме последвате в Instagram, да сте се абонирали за канала и оставете ми коментар долу, тук под коментарите, хора, дали искате да участвате в такъв тип видео. Окей, хора, това бях аз, Кинг Роби, това е Пресли и се видим в следващото видео. Чао!